400 абоната. И какво става хора? Аз съм Манислав и ударихме тук още 400 абоната, за което искам да ви кажа едно голямо благодаря за всички тези, които са абонирали, които са давали лайкове на мои видео, които са писали мили коментари и са ме подкрепали. А, така, по този повод, както обещавах в видеото за 300 абоната, а, ще направим гивауей. Да, какво ще стои giveaway? -а ще има две награди, 500 джема за Clash Royale и 1000 вибък за а, Fortnite, ще има двама победителя. Та какво трябва да направите, за да се запишете за giveaway? Нека разберем. Да и така хора, за да се запишете за giveaway, трябва да изпълните три прости стъпки. Първата стъпка да се абонирате за канала, не е задължително да се скъбанка, просто да се абонирате. Втората стъпка е да харесате това видео. Третата стъпка е да запишете да напишете долу в коментарите хаштаг записвам, точно както е изписано на вашите екрани. Задължително трябва да го напишете точно така, както съм го написал аз. А, за да може системата да ви отчете, трябва да сте се абонирали, да сте харесали точно това видео и да се запишете, да напишете а, това в коментарите. Това е нещо, което си иска да направите. Гивове ще се теги точно след една седмица, след като е качено това видео. И ще, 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 ще има специално видео, в което ще покажа и ще обявя победителите. И после ще трябва да се свържа с тях, разбира се. Ако победителите не се свържат с мен, до 3 дни ще се наложи да изтегля нови двама или един, и колкото не са свързали с мен. Така че, хора, а, това са стъпките, действията. Ако искате да се запишете, съветвам ви да се абонирате с камбанка, за да, естествено, за да не забравите, защото може да забравите за изтеглянето на giveaway. Така че, съветвам ви да се абонирате с камбанка за да получите известие като кача видеото за а, победители и така че хора, да. А, отново искам да ви кажа едно голям благодаря за тези, които са се абонирали, които са ми подкрепали. Надявам се така да продължаваме напред, а, да се развива канала и да достигаме нови и нови върхове. Така че хора, аз бях Ванеслав, надявам се това видео ви е харесало, да се запишете за гилоя и да, пожелавам късмет на всички, довиждане и до следващия път.